Готови ли са културата и изкуството да се смирят пред четвъртата вълна на коронавируса? Ще отворят ли театрите и ще имат ли смелост да предложат нови постановки в период на несигурност? И най-вече кой, как и при какви условия ще продължи да работи? Ще коментираме с директора на Сатиричния театър, Калин Сърманов. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Доста страшно го нарисувахте. Не става въпрос за смелост. Ние отдавна свикнахме с това нещо. Да не кажат, да кажа, ние се пренастроихме. Тоест, прен... Пренаредихме логиките в а, изграждането на нашите продукти, още на света, в който ние живеем. А, и то още първата година. Означава ли това, че проблеми няма обаче? Не, проблеми винаги има. Въпросът е как се решават тези проблеми. И за мен е важно това, че ние много бързо успяхме още в първата година от пандемията, през лятото, да пренаредим приоритетите си и да подредим съвсем по друг начин къщата си. А, защото това беше единственият начин. Така че ние сме свикнали с това. Вече втори сезон изграждаме а, такъв професионален имунитет с а, тази случка, която ни сполетя всички. Така че не е чак така положението. Да, трудности има, но всички имат трудности. Ако ние почнем да се оплакваме, какво ще кажат хората на първа линия и хората, които се борят за живота и още и учителите и така нататък. Въпросът е, че всичко е под контрол. Ние имаме вече изградена система, начин по който вървим, начин по който се случват нещата. Ние на миналата, първата година имахме 8 премиери само през лятото. А сега какво предстои? Сега си имаме план, който си върви по него, да вървим по него до края на годината и след което... До края на май месец всичко е подредено и това е логиката на всеки един театър. За мен проблемът не е в а, мерките и в начина по който а, някакси света реагира и ние. Проблемът е в изпълнението на мерките. Какво ви притеснява? Това, че българина, някакси ние много лесно решихме, че няма такова нещо, че ни е писна, че ни е досадно. Все пак при нас а, не е имало такова затваряне, както имаше в другите държави. Ние доста, доста фриволно минахме през и минаваме през а, този кошмар. Преклено много мрънкаме и непрекъснато. Давам ви един пример. А, Богдана Костуркова, която е драматург на Сатричния театър, ми разказа една история с нея в един рейс. Хора без маска, тя ги е помолила да си сложат маската, на остро и арогантно отношение, като най-накрая се е стигнало до изречението «Оставия тя е, страда за Бойко Борисов». Тоест, нали, ако ние направим един анализ на тази случка, какво иска да кажат тези хора? Че когато е бил Бойко Борисов, тогава е имал един тормоз и всички са ходили с маски. В момента го няма Бойко Борисов и ние ходим без маски. Създаването за, на усещането за това, че може всичко, че няма на, а, няма граници. А, това се създаде полити... нас... Започваме да не, политизираме, като малко... Не, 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 не малко... политизиране. А... Искам да кажа, че това а е да социална фут. среда, в която ние сме отговорни към нея. Вие С виждате ли обаче достатъчно добър контрол на тези мерки, които казвате, те са достатъчно добри Въпроса е дали се спазват. При вас в театър идват ли редовно на проверка да виждат дали тези 50% квоти, да. които са ви разрешени, се спазват? Да, да, и те особено в началото го правиха неофициално. Но според мен така трябва да бъде трябва да се спазват и мерките, трябва да има да има контрол. Глобени при няма... вас имало ли е? Не, слава богу, но няма а, няма нищо лошо в това. Аз бих приветствал всички Хора, които полагат усилия в това мерките да бъдат спазвани. Ние дезинфекцираме театъра на 2 часа, създадахме специално движение, сменихме си въздухопроводните системи. Нали ви казвам, вече това са две години, не свикнахме. Кажете тези нови мерки, които всъщност казват стари мерки във връзка конкретно с театрите, че вие ще работите на 50% капацитет. Очаквахте ли някакво допълнително разхлабване или пък преминаване към 30% или са си доволни така, както сте си в момента? А, от, за да не, да не прозвучи елементарно, доволни е опасна дума. А, смятам, че в ситуацията, в която сме, е разумно да продължим, защото това е единственият начин да минем и да продължим нататък. Мисля, че... Ако ние започнем да сменяме нещо от а, а, в момента това крехко равновесие, което сме постигнали, ще на, несем повече щети. Защо? Защото ако ние пуснем а, или още има разрешение да се работи на 100%, въпреки че в момента има едно такова, което е на практика неизпълнимо, всички да сме вакцинирани, прекарали и така нататък... Това добра идея е ли когато? според вас? Не, тя по принцип е добра, въпросът е, че е неизпълнима. Няма как да стане. Ali, то е, аз веднага дадох, даже във вашата телевизия дадох интервю за това как при нас има колеги с автоимунни заболявания и аз не мога да се справя с това. Това значи, че трябва да ги уволня. Има нещо недогледано вътре и недонаправено в а, това предложение. Въпросът е, че ние ако работим на 100%, само на книга ще работим. На практика ние 100% много трудно ще постигнем в някакво обозримо бъдеще. Така че за да се запазят тези културни институти в варианта, в който са в момента, това е най-добрата най схема. Този вид дотация и този вид подпомагане. Хората сигурно си задават въпроса, ако 50% от театъра е празен. А по дефиниция, кой плаща тези, незапълнени 50%. Получавате ли достатъчна подкрепа, за да функционирате нормално и имате ли нови изисквания към държавата на прага на актуализацията на бюджет? Аз лично и сетевичният театър не. Ако ние останем в този вариант, казвам, ние се чувстваме добре. Смятам, че това е единственият начин да продължим. А не е въпросът, е, кой плаща? Въпросът е начинът по който се дотира културата, защото културата се дотират. Тук трябва да сме наясно всички. Себестоеността на един билет е далеч над цената, която ние в момента имаме. Средна цена при нас е около 17 лева. А себестоеността на един билет минава 50-60 лева. Но за да, има, за да има широк обхват културата, да има равен достъп и така нататък, държавата подпомага създаването на, на, и поддържането на тези културни институти. А, въпросът е, че ние в момента това финансиране ни дава възможност да да си покрием, те ни покрива, държавата покрива фонд работна заплата и парите, които ние изкараме от билети и от представленията, ни дава възможност сами да инвестираме в нови продукти, в ремонти, в някакви неща, в които са на дневен ред, както сега, примерно, на едната от залите, след дъжда имаше наводнение и така нататък. Така че, а в момента ние имаме лостове и за едното и за другото в предишното финансиране, на предишния начин на финансиране, а, ние си изкарахме сами фонд работна заплата на базата на средствата, които генерираме, работейки в театъра. Сега в момента това не може да стане поради причините 50-30 и така нататък проценти. Затова мисля, че ние нямаме претенции. Разбирам ли ви обаче правилно, че ако един ден тази пандемия приключи, на вас ще ви е трудно да се върнете към нормалния си начин на работа, защото дотирането ще изглежда по различен начин, па хората надли толкова бързо ще се върнат в театъра? Ние го обсъждахме това нещо в министерството преди няколко месеца и това е основният проблем. Ако ние се върнем, даже моите думи цитирам бяха, аз искам да не се връщам. Да, искрено, защото наистина процесът за възстановяване ще бъде много по-дълъг и много по-дългосрочни трябва да бъдат плановете на държавата, на Министерски съвет за спасяването или поддържането на тези културни институти. Не е въпроса до марта, до година, както в момента се говори. Сега ще видим, нали, доста динамичен процес в България и политически и социалния, да ще видим какво ще стане, но ние го говорихме съвсем скоро, това нещо бяхме събрали всичките директори и мисля, че точно тук е разковничето, защото в мига в който спре това нещо, ние нямаме Нямаме финансов ресурс на следващия ден всички фалираме. Включително двата най-богати театра, сатирата и а, народния театр. Такъв а, фалит, обаче, като че ли предстои за всички фестивали на открито, които бяха планирани поне за след 7 септември, обяснете от менеджерска директорска гледна точка, какво е това от седми да ти кажат събитията на открито без а, точно определени места, вече не могат да се случат. Меко казано е неудобно и мисля, че съчувствам на колегите, давам си сметка, че това са тежки организации, които минават във времето, самолетни билети, места за спане и така нататък. Това е най-може би видимото, сигурно долу има още много пластове. Но, но в крайна сметка това е ситуацията, в която живеем. Никой от нас не е. Аз затова тръгнах със социалната среда. Ние трябва да бъдем много по-отговорни към това, което се случва. Защото се случва ето това. Тоест, нашата безотговорност, нашата ходене в а, рейса без маска и а, а, неглижирането на всички тези неща води до това до самоизяждане, защото това е самоизяждане. Ние сами себе си изяждаме без да си даваме сметка за това и обвиняваме някой друг. Дали ще бъде Бойко Борисов, дали ще бъде този или онзи, все някой ни е виновен. Проблема е в нас. Ние трябва да се опитаме да създаваме тези правила и да ги спазваме. В тази връзка обаче хората на културата, на изкуството, разпознаваемите, популярните ли, лица, дадоха ли те а, достатъчно голям пример на колебаещите се, че а, мер, мерките трябва да се спазват, че може би трябва да се върви към вакцинация, както призовават голяма част от здравните власти. А, свършиха ли своето и а, ролята от а, хората от вашата сфера, които знаете колко са важни за нашето общество? Доста крайно трябва да кажа, свършиха или не свършиха. Далеч съм от а, това, няма да мога да отговоря. Въпросът е, че положиха усилия. Или поне в нашия театър. И Александър Сърчеджева, и Слав Чупеев, и аз. Всички положихме усилия. Снимахме се да покажем на хората, че това е единствения път. Разбира се, платихме се цената с хули и така нататък, но в крайна сметка усилията на колегите в тази посока бяха видими. И мисля, че така трябва да бъде. А, сега от тук нататък а, пак се връщам на социалната среда. Социалната ни среда е в основата. Ние трябва да го... И вие, и всички останали, които трябва да работим в тази посока. А ние непрекъснато даваме гласност на едни хора, които имат едни словоизлияния, които нямат край. Не говорите ни неща, които после попиват, някъде влизат на други неща, започват да се... Тоест не си даваме сметка колко лесно съсипваме нещо, което толкова трудно се прави. Имате ли усещането че някои от популярните лица а, решиха да останат извън този дебат, а, да се вакцинираме или как да се държим по време на пандемията, от а, страха да бъдат нехаресвани в общество, което не желая да се вакцинира на този етап масово. Разбира се. Разбира се, това е навсякъде. Това, че си популярен по някакъв начин, не значи абсолютно нищо. Тоест, той е отговорност, но не всички я е носят тази отговорност. А, даже аз сега, сутринта, като идвах тук, имах една меко казано, разправия с един човек и си дадох сметка, че всъщност това е отговорност носенето на, на, тази непопулярност. И в такива моменти, ако ти се скриеш или някакси вземеш на позиция, която да не е в на посока на градивността, не знам, с хиляди думи могат да се кажат, не е лицеприятно. Но в България и това не го разбираме. Тоест не се възпитаваме в тази посока. В училищата, в начин на средата, това по какъв начин ти ставаш популярен и с какво си станал популярен. Защото има популярни хора, просто защото са популярни. А в съвременния свят има и такива инфлуенсъри, които Нали, създават едни други неща. но Ако влезем в тази, на дебри, тези дебри, в, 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 нали, в тази... Това е друга много голяма тема. Да, да, ще почнем да трудно да плуваме. Но тя е част пак от това, за което говорим. А, ние трябва... Да, ценностната ни система трябва да бъде много ясна на всички. Кой е този, който е най-добрия? Един водещ на времето телевизионен ме попита, ти ли си най-добрия? Ма викам, не е възможно да ме питаш такова нещо. Има рейтинги, ние работим в този свят, в който има рейтинги. Отиваш, виждаш рейтингите и на базата на това, ако по друг начин не можеш да се сетиш, ще кажеш кой е най-добрият и кой не е най-добрият. Да С риска да прозвуча малко метафорично, а бихте ли рискували рейтинга на. Вашия театър, например, като въведете мярка, която е позната в Германия, в Франция, в Гърция, където хората влизат на такива подобен род културни средища само с вакцинационен сертификат или удостоверение, че са преболедували. Бих направил такова нещо само ако ние стигнем до ниво на необходимост за това представете си, че се случи такова нещо, голям казус е наистина. И сигурно няма да спъя няколко дни, докато взема такова решение. А, много трудно е това да, решение да се вземе, защото се поставят на карта много неща. На първо място театъра, нещото, за което аз докато съм там, трябва да се грижи и полагам <coughs> неистови усилия за това. Така че отговорът е свързан с ситуацията. Ако ситуацията го изисква, няма как. Имаше преди време един призив от а, актьори, които играят на сцената, че а, и за тях като че ли мерките не въжат с такава сила, защото те и също имат много близък физически контакт. По тази линия смятате ли, че вакцинация трябва да стане задължителна пък за актьорите, защото там близостта е неминуема, за да бъдат те защитени а, при комуникация си един с друг? Връщам се на изречението за колегите с автоимунни заболявания. Не мога думата задължително да я кажа. Тя е препоръчителна. И се надявам и виждам, и особено колегите в нашия театър, а, започнаха в времето да виждат, че това е необходимост и трябва да го направим. Ние минахме през тежките времена, в които падаха представления, в които се, всеки се съмняваше. А, преорганизирахме за сцените на много от представленията ни. Големите ни представления паднаха, за да можем да създадем някаква все пак защитена среда, в която работят а, хората на сцената. А, разбира се, те са ни най-важните. Даже когато на времето започнаха първите дебати на това, по какъв начин публиката да бъде пазена и така нататък, никой не говореше за нас. Точно това ви питам. Никой. И аз тогава а, казах, дайте да обърнем малко погледа, защото в крайна сметка, да, те са артистите, трябва да играят така, и лекарите трябва да лекуват, и а, хората, които работят в магазините, трябва да продават, и всички останали и учителите, но трябва да се помисли. И тогава, разбира се, започнахме, сменихме репертуара, казах ви, обърнахме се към по-камерните форми, на големите непредставления, да речем, Дон Кихот и телевизионна мрежа, такива неща, които изключително много аз държа, за съжаление. Ни, тъпи ентузиасти на Теди Москов, едно великолепно представление, за съжаление, останаха в периферията. И сигурно ще мине време, за да се върнем. Но го преодоляхме. И това е въпрос на усилие, въпрос на мислене, въпрос на, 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 на отговорност на всички нас. И смятам, че сестричният театър наистина го направи. Извинявам се. А, преодолени ли бяха обаче проблемите на свободните артисти на финала, защото знаем, че те много а, често, като че ли споделяха своето а, огорчение от това, че никой не мисля за тях в тези тежки времена. Факт е, че в а, началото фокуса не беше обърнат върху тях и това доведе до сериозно разклащане, но след това а, този проектен принцип, който се направи, за мен беше най-добрия. Защото, нали, представете си как, как да стане, раздаваме едни пари. Не трябва да има логика на това нещо, все пак тези пари са на нашите деца, пенсии, т.е. наше свят, който не заобикали, това са нашите пари. Когато се направи това проектно начало, те доста от тях скочиха, защото все пак трябва да се положат разни усилия и така. Но във времето те разбраха, че това е пътя. И доста хора и въобще количеството проекти, които се направиха. Не казвам, че е достатъчно. Сигурно, нали, навсякъде е недостатъчно. Но мисля, че това, което не, не съм взимал решенията, не съм бил там, никой не ме е и питал, казвам го отстрани, но мисля, че това, което се направи, беше във, в рамките на възможното. Може би е можело, ако някой друг може, нали, да предложа, аз на времето имах една такава случка, че той ми каза, ако някой друг може един човек, каза, ако някой друг може, аз мога това. Нали? Благодаря ви много за този разговор. Тема с продължение и с надежда, сигурна, съм от голяма част от нашите зрители. Че театрите под една или друга форма ще продължат да работят, защото всички имаме нужда от тях. Ще продължат. Аз съм абсолютно убеден. Ще продължат. Благодаря.